Това е една от най-интересните истории, които съм чувал, докато съм татуирал клиент. Един ден, докато си рисувам клиента и той ми вика: брат, можеш ли да ми направиш 3D татуировка? Аз в началото си мисля за обема, с светосенките, как да го изградим. Викам: брат, да, мога, но какво в твоята представа, каква татуировка искаш да ти направим 3D? И той ми показва даден дизайн и викам: брат, искам тази татуировка да е релефна. Той ми каза: на времето, като бях в затвора преди 20 години, гонехме 3D ефект. Иглата се е притъпявала умишлено. Ние работим между първия и втория слой на кожата, има една златна среда. Трудно е да се опише, наистина постига се с много практика и прецизност, но влезеш ли по-надълбоко в кожата, минеш ли втория слой на кожата, мастилото се разлива, тогава става и релефа и естествено това нещо не е добро в дългосрочен план. После са излизали на слънце, слънцето да ги напече максимално. Ефектът е, ако си правиш люспите на змията по кожата ти, тя да стане релефна и да кажеш: копеле, верно гледай, направо змията, настръхнал съм. Ако татуировката ви е надпис, вие искате да е супер прецизно, ръкописно написано, то това нещо, като се разлее след 5 години, този надпис, който е трябвало да бъде с тънка игла, той вече не е, той вече е дебел надпис, разлят, като ви съхне кожата и изпръхва и става релефен. Не е желателно да има такъв ефект. Затова общо хората никакъв избор не са имали, просто давай да се шарим, брат, ще гоним релефа и това е. А ако не искате релеф, но все пак искате желания 3D ефект, може да свържете с мене и да ви обърна нужното внимание и да получите нужното качество.